И здравейте хора! Днес предполагам виждате какво ще правим. Това е нова поредица. Майнкрафт. Така, спамва ни на тъпо място. Стана нощ, защото аз малко се прецаках и направих света преди да почва снимам. После ми звъняха и ме прекъснаха 30 пъти. И да, sorry. Не знам само защо няма автоджамп, когато ходиш назад. И да, относно Dungeon Boss. Това е поредицата, която ще я замени. Защото дълга история също. Няма да разказвам защо. Наистина много дълга история. Изтреха ми акаунта в Google, заради него имах 1800 разпреди с Google, за да ми върнат акаунта. И да, не желая повече заради Dungeon Boss да си губя акаунти в Google, на които са ми акаунтите и Clash Royale и Clash of Clans. Също така, shoutout, ще има поредица и на Clash of Clans скоро. И знам, че изпуснах времето, в което да направя първият епизод, в който и е апдейтът с новото село. Night село, Builder село, както искате му викайте. Просто исках малко да учумия. Имаше доста голямо напрежение покрай апдейта. Всички бяха супер ексайтнати, включително и аз, ама много шум се вдигаше. Извинете, просто реших, че не е нужно да ви показвам нещо, което показаха още 1800 ютубъра. Всъщност са драстично повече от 1800, просто е така. Казах рандом число. Сега, да направим крафтинг тейбъл. Разкари се тъп ачивмент. Какво ще направим? I hate you game. Какво ще направим? Този крафтинг тейбъл се питате. Си бяхме обработили малко повече дърво. Кирчока. Какво ще правим с този кирчок? Ще влезнем надолу в земята. Говоря малко къде бил, просто в момента съм се разлигавил. I fuck your game. Намерихме колня. Коловица. Това ще ми е новата фраза. Коловица. Всичко ще го казвам на ца. Ако играте повече... Не бе. Чувам те. Не питайте защо държа Shift. Еди ви. Так, все едно като играете на PC-то, нали? Shift-вате, за да клекнете. Аз съм клекнал, защото така се хъби по-малко хънгър. Аз нямах храна в мен.
И ето ви главната причина. Малко е неудобна си игра от телефон. Също така съм ви подготвил една изненадка за някои от следващите епизоди на Майнкрафт. Също така искам да се извиня за пореден път, че няма клипове. Отново. Просто покрай матурите не ми остава никакво време. Изпитите се за 7-ми клас, нали, за да влезеш в 8-ми. Покрай тях не ми остава много време. Знам, че имахме почивни дни, ама в понеделник имам изпит по английски. Отделно имам история преди изпита по английски. И да. А дали е станало ден? Мога ли да глична член, което отново? Си събера малко кабел. Между време. Още едно. Още. Ами, става ден. Да обработим още малко логовици да станат на планковици. Да направим крафтинг тейбъл. Отново. Бръх. Топич. Там горе си каза бръх. Почва гори. Викам, че джимп надолу. Ами си стон мечовица. Кликня. И брадвеч. Achievement. Досаден си разкари се. Achievement. Досаден си разкари се. Меч е тука. Клирката е тука. Брадвата е тука. Вземе си крафтинг тейбъл. Муцка. Ако може играта да не е гадна. Това да е направят по-лесна за управление. Идеята също така, че за малко мокнах, ама и се загледах в играта. И ако самата игра не лагва, също ще е много добре. Крава. Не съм те видял, кравички. Трябва да те убия. Ако са две, няма ги убивам и се заселя някъде тук за малко. Има обаче две овци. Трудна за управляване игра. Всяка знае, че ще я дървара. Но. Гледай, бе. Но. Колко ми пъжоли ни даде? 2. Добре, щедра си. Колтипър. Achievement, досаден си разкари се. Колко овци имаме тук? 2. Защо ченковете не зареждат? Или това там е небе? Небе.
Мисля да тръгна през пустинята. Обаче когато убия тези овце. Трудно да управляване шибана игра. Не бягай, ма коза. И се нароча се навра в травата да не му я отдрам. Вот. Спря пасеш, ма не яш. Не си заслужила да ядеш. Щом те дървара с меча. Имаме и малко пържолски... пържолско щях да кажа. Агнешко. Време. Settings. Game. Ето виждате. Читовете са off. Видеото. Brightness е добре, first person. Viewbombing. Не искаме. Фова го искаме малко по-голям. На 90. Render distance ще го намалим на 8 ченка. Това е. Решим гейм. Без вилборинга е по-яко. Личи според мен, но бях забрал го махна. Да тръгваме през тази пустиня. Предполагам всички се сещате какво искам да намеря. Но аз съм тъпанар. Когато ми дотре храна ще стане много интересно, защото ще трябва да се закопавам из пясъците. Не чупи, не се мъча, чупиш нищо, бе. Заяц. Тук това колко е яко. Батяка так. Не си, тя не изглежда никак лошо там. Ама, като има фай, че е нормал генерейтната, смисъл, дефолт, никой не е people, е супер. Иначе, ако някой е правил човек, има какво да се пипне, поне още. Ох, ръката ме боли. Добре, мисля с прекъсяването на тази пустиня, ако не намерим селото да свърши епизода, ако намерим селото да се заселим в него. Ако обича играта да зарежда. Ако обичаш игра. Величествени планини. Видях фонтан ли, какво е това кладене, с нещо такова. Това видео не е спонсорирано от никой.
Намерихме савана, която също може да има село. Така че сме доволни. Надявам се видеото да не насича. На мен от време на време ви лагва играта. Както сега. Крава! Ако има още една, няма ги убивам. Имах овца. Виждаме обаче изобили от пещери, видяхме кол. Отиваме да съберем още малко кол. Между времено да изфърлим тази кирка. Знаете ли, що ще я изфърлим? Защото не ни трябва. Имаме си по-хубава. О, пустинята дърта. О, колко по-бързо чупи стон кирката от дървената. В едно да сравняваш Diamond кирка с Gold. Ама Diamond с Efficiency. Защото Gold е бърза, ама има много малко durability. Gold мисля, че ще е много ефективна кирка за Shaft Mine, между другото за компютрите. Пете я съм Breaking и Mending. Ще имате с няколко. И Fortune естествено. И с няколко такива Gold кирки. Ще намерите супер много диаманти. Като се замисля. Проблемът пак е durability-то. Ако не намирате доста често ресурси, които да възвръщате durability-то. Ще съберем малко стон сега. Не знам, изненадата всъщност дали ще е за следващия или малко по-натам клипове. И да. Кол, не искаме повече кол. Гледай си работата кол. Когато ни потрябваше. What? Колко яко изглежда така някакво. Колко крипи обаче беше. Фак. Зомбой. Houston, we have a problem. Bro. Къде е една овца? Искам да убия овцата. Определено искам да убия овцата. И да преспя колкото мога по-бързо. I have a crafting? I have a crafting table. То плесна без диск. Плесна го без диск, което беше worth. Добре. И лагаме да спим. Подпадък. Не трябваше да чупа крафтинга. Искам да си направя един фурнес. За черни дни. Бам се. Много ясно, че си направя фурнес, обаче. Мога да си спека храна. Не ми хареса кой идва насам.
Yeah, bro. Колко е силен Minecraft Pocket Edition по принцип, в сравнение с компютърната версия. I don't need to shift right now. Добре. Като ще обработим още малко дърво. Направим някаква мини къщичка сега, колко да има. И ни свърши това дърво си ресли. Обработеното имам в предвид. Опа. Всъщност ще направим по-голямо. Мисля, че мога да си го позволя. Не. Майка му... Нищо не съм казал. Това мисля да е всичко от този епизод. Направихме си някаква глупава къщичка, която даже няма покрив, защото може да си позволим да няма покрив. Не ли пука дали ще вали или не. Home, sweet home. Това ще е всичко от този клип, хора, и до нови срещи.